И здравейте пичове, аз съм CocoBG и днес ще играем Майнкрафт. Така, такова съм, защото почвам да снимам на креатив, защото тук в този свят, ако не знаете какво, я стига. Използвах преди няколко дни хакерство и просто това не ме изкефи. Това прасе е хакерско, аз го хакнах. Имах само такива неща. Имах само официално читнах и ги направих. Абе, толкова ли съм тъп? Оп. Не, трябва да взема да трябва нещо. Съжалявам за това неудобство. И едно-две неща читнати оставени. И ако не знаете, снимам на една от... Чакайте малко. Съжалявам, че направих това още в началото на клипа. Вече съм на едно и Натискаш това, с кой бутон го натискаш? F3. Трябва да пробвам. Сериозно ви казвам, Не стана. най-новата версия! Както виждате, ми изписва 15.39 би. Ванила! Това значи, че съм на 1.9 версия. Да! Най-чаканата версия за 2015, 2016, 2015. Съжалявам за това. Нещо не виждам. Така. Не знам дали ще ми се вижда. Единственото оставено читнато нещо е 4 обсидиана за това нещо. Има момент, тук много ми дошли слънце да обърна. Не. И друго. Тая къща построих извън кадър. Не съм е читвал, Добре. Все още съм с мирния договор, както каза DMX в първите епизоди. Даже в първите епизоди първо, че бяхме включили лаптопа към телевизора и второ, че се виждаше целият телевизор. Колко ми каза една програма, която се казва Фрапс. Аз я научих от Чучо Барабейк. и в момента с тази програма и аз Всички снимаме така. Междувременно намерих малко диаманти да ги пресметнем. не знам дали Намерих 6 диаманта. 2 от тях похарчих за диамантен меч. 2 от тях похарчих. Още 2 от тях похарчих за... Аз ще кажа, да ме прекъсваш. Не съм. Не знам дали тия седмици ще снимам много видеоклипове, защото сме на училище и както знаете трябва да пишем всяка вечер до нощи. При мен не е така. Да, защото ти си на занимаване. Аз трябва да пиша. Да, и като казваме занимание в това. Кажете го. В описанието ще има линк към фейсбука ми и линк към канала на DMX. Човек иска да ми помогне за канала, да ми помогне да сложа такова картинка и да се смена името в YouTube. На DMX ли? Или на някакво друго име, защото DMX не съм сигурна на него. Окей. В момента мисля да... И ако се чуете, защо не видяхте никакви кирки в двата честа. Това е... Взимам това. И съм готов за майнване. Хора, направих едно ревю, което не стана. Тоест, докато не снимах клип, исках да направя едно ревю на този свят и да ви покажа всичко направено без фрац, но за съжаление не успях. Клипа филма и да това.
Така, ще покажа нещо, което открих извън кадър. Това е най-върховното нещо, което някога съм. И понеже не мога да спирам клипа... Хора, умръзнем. Значи, сега го харча с тия 20 купчета и спирам клипа. Обожателите на Payday сигурно ще се скефят на клипа на Payday. Так ще се чува гласи на Payday. Да, но той и аз може да снимаме без може би аз ще снимам без GMX, както и GMX може би ще снима без мене. И да, знам, че ще ми се напълни клипа с коментари от рода: о, GMX, защо ми наричаш GMX? Кой подявалите GMX? GMX и... Извинявай. Така. Чао хора, до следващия клип. Дайте лайк на видеоклипа, дайте лайк на видеото, дайте един-два коментара и до следващия път. Чао. За мен не, още тече. Аз стига бе. Вече съм направих първия видеоклип. Дай да го видя. Искам да го видя. Не. Ще похлопкам камък. Защо има толкова много видеота? Нямам ни най-малка представа. Хора, знаете, че моята... видео ми струва. Добре, махам го. Така. Това е 0 минути и 0 секунди. Мале хора, аз колко съм някакъв... Чакай, тихо! Елеватора не успям. Абе хора, толкова съм топ, не си взех втор, човек! Чакай, че съм правил тук някакъв клип, който е 33 секунди, защо подявам? Човек, може това да е бък на фрапса. О май гаш! 3D! Какво ти 3D? 3D! Хора, на човека му има някакъв супер страхотен бък, който сега го забелязвам. Добре, и това клип трябва да го трия, майка ми да е. Ами хора, в този клип само ще майнваме, защото има и промени по мината ми. Хора, които гледате колко БГ, изтрих тези клипове само вре, защото бях по няколко секунди на нещо така. Май става някакъв бък, не знам. И сега почвам да снимам на перехест. О, не. Те се умиш. Значи натам. И аз стига. Начина тука. Да. Добре, открих тая мила. Преди извън кадър. Човек, намали звука. Моля ти са. Чакай. Че мен ми стресно. Чакай, че почвам да не говори, чакай малко. И здравейте хора, които гледате. Аз съм Динекс. И това е първия нов клип. И това е Перехест. Искам да ви покажа само... Не, няма да покажа, ще обясня. Не мога да играя онлайн.
защото като пусна да видео, зарежда 5 милиона години. Така. Тази се съм минала. И здравейте! Тази съм минала. И здравейте от мене, казвам хора! Тази почти. Тази почти. Хора! Здравейте и от мене Коко БГ. Това е мисля. Снимам по едно и също време с Дармекс. Аз съм шибан човек. Махам съм втори човек. Така. Чакаме да милиони. И да, ако чувате някакви звуци от детско, ще ви кажа какво, но... О, видях кастета и обладнях. Може ли видях кастета и обладнях? Да, сигурно няма да се чуя гласа ми, защото нямам шива микрофон и шивания глас няма да се чува. И сигурно пипа ще бъде Пълен фейл! Но това трябва да се чува микрофон. Или пък да гледат едновременно моя клип, едновременно твоя. Което не знам как ще стане, за да те чуят те и едновременно да ти гледат. Тихо. Трябва да хората се слушат. Аз на руски, но се не аз искам да не е на английски. То ми е на руски, понякога ми се сменя на английски. Опа, чай, поставят стати. Ой, ей, что? Хора, целта ми сега е да намеря диаманти. Съжалявам, че не говоря, просто DMX е с мене и сега ще перебъси от цялата работа. и се притеснявам за едно нещо. Но вероятно да трябва цялата работа, ще трябва да бъде самата. Ама къде са ми факлите? Хора! Кажете ми в коментарите, ако някъде съм пропуснал факлите, но аз не виждам факли. Ще ми трябва дърво, толкова ли съм тъп да не си взема дърво? Тринайсет, Ами хора, отиваме обратно до мината. Знам, клипа не може да стане много дълъг и да не стане много хубав. Също така гласа ми знам не е никак хубав и затова се извинявам ужасно много. Но е така, защото пак ще ви го пиша по месенджер. Просто ще ви дам линк към моя месенджер и ти. GG, според на така. Не знаете който бе този филм? Голям филм съм, но Shadow Hex. Просто, когато има интернет, вкъщи, пускам YouTube, пускам много и веднага гледам. Аз също съм се нашадал. Независимо дали е стар клип или е такова, пак го гледам. Защото много обичам. Благодаря за колчето. Според мен прави ужасно яки клипове. Аре, Efficiency. изрод, къде си? Тако. Perfect. Трябва да ходя да презареждам. Go, set, go. Не, стой. Стой нататък. Стой, дайте ми те баче. О, бачки. Не.
съм. О, И хора, като снимам на 1.8, ще съм с най-готиния текстчър пак за годината. 3D ресурс пак. Просто сега, както видяхте вие сами с очите си от камерата ми в началото на клипа, съм на най-новия апдейт и се не смога да пусна много шибано. ще изгледа всички, пълнови се, ще ги изпредам всички, ще направим на нищо. Не. Сега това трябва да гръмна в касата, ако не убива. Мадафакио. Нахуй! Ай, той. Пребах цялата работа. Това е, защото не седи добре и не ми помага. Пребах цялата работа и изрод. Мама мия. Това хора искам да пробвам да играя онлайн. Просто знам, че е ужасно много дълго време ще зареждам. За 5 години, че... добре хора, знам, че клипа беше абсолютно... Инертен. Просто ми става за 500 този клип. Просто искам да стана ютубър. Искам да стана ютубър заради Shadowcats. Просто... Едно той да ме накара да стане ютубър. Това няма да заради. Това дайте лайк на следващата клип. Напишете в един коментар. Абонирайте се за мен. До следващия път. Чао. Ей, човек! Да видим на какво прилича тази вкус. Абсолютно. Ами хора, мисля, понеже ми става твърде дълъг клипа и мога да взема твърде много гигабайти, това да бъде от мен колко чакате. Клип, пускай се, правя с 3 минути клипа. С енчантната текера. Чакайте, ама аз какво правя? Аз забрах, че съм на такова нещо. Не, просто се чува на ти от играта. Ей, човек, имам предложение. Съжалявам. Ще ви кажа, че ще си... Благодаря, че бяхте с мен колко бъде в днесния майваш епизод. Ще се видим. Абонирайте се, дайте повиден вод за този клип. Благодаря, че бяхте с мен, като си купи играта, че служа скин, да не ме начакате в коментарите, но ме начаквате откъде да си инсталирам, не съм на лаптоп. И благодаря, че бяхте с мен, колко бе и ще се видим следващия път. Бай! Чакайте!